Здравейте, уважаеми зрители! Добре дошли в студио Нетон. Темата днес е самоубийствата в България. Имам удоволствието да ви представя моите гости, професор Христо Хинков и доктор Владимир Наков. Добре дошли! Благодаря ви, че се съгласихте да направим това предаване. Искам да започна в началото с едно признание. Никога не съм се чувствал по притеснен, неподготвен. Не в смисъл, че не съм прочел книгата на доктор Наков «Самоубийството в България». Но наистина темата е много болезнена, трудна, деликатна, жестока даже. И честно казвам, не знам как да започна с доктор Наков. Може би някаква дефиниция на понятието самоубийство? Ами, преди всичко, наистина е така. Всяко едно самоубийство пряко засяга поне 6 човека от близкото обкръжение на човек. Важно е да се знае, че това всъщност е умишлено, целенасочено действие към самия себе си. Това е най-краткото възможно определение за самоубийството. Има и така наречените умишлени самонаранявания, които не са желание за да завърши този акт със смърт. Често пъти като синоним в литературата се използва суицид с хипотезата, че това е идва от латински, не, това е много латински. Всъщност понятието суицид. Древните римляни никога не са използвали една дума за това действие, те използват изречение, комбинация от думи. В предговора на книгата, зад който на задната корица, вие споменавате латинската поговорка «Primum non tacere», преди всичко да не се мълчи. Има една така българска... Има българско вярване, че говоренето може да доведе до самоубийство, когато се говори много по темата. От друга страна, вие казвате, че преди всичко е важно да не се мълчи. Кой мита ли е, вярен или поговорката? Това е един от широко разпространените митове, че всъщност когато се говори, може да се подтикне действието на даден човек да сложи край на живота си. Това не е така. Всъщност вербализацията на желанието за смърт може да донесе облекчение на човека, който има такива мисли. И никога това не води до проявата на или пък да сме подтикнали някой да сложи край на живота си. Тоест не е проблем да се говори за това нещо. Не само, че не е проблем, но трябва и да се говори. И то, другото, което е проблемно, е, че всъщност трябва да се говори по правилния начин. Защото е налице така нареченото медийно заразяване. Когато даден случай бъде представен по неподходящ начин, с неподходящи думи, то тогава това може вече да доведе и да порази хората, които са в подобна ситуация. Например, когато се представят детайли от извършено самоубийство, това вече може да доведе до вълна. Както е в случая романа на Гьоте «Страданията на младия Вертер». Всъщност, тъй като той е написан в епистоларен стил и човек, четейки този роман, сякаш участва в действието и това вече води до подражателните самоубийства. Защо се спираме на тази тема? Професор Хинко, вие издадахте миналата година, съвсем скоро, също може би няма и година, вашата книга «Българската тревожност». Аз всъщност за първи път е видях сега от вас. Тревожността, самоубийствата, много деликатни неща. Имаме ли сериозен проблем в България с това нещо? Ами, в тази книга всъщност проблемът е описан по по-особен начин, защото ако кажем, че българският народ е тревожен, то това е вярно, обаче в сравнение с
други нации не сме някакси много по-тревожни от други европейски народи. Заедно с това е установено чисто статистически, че българският народ умира от заболявания, свързани с тревожността, което е много интересно. Българският народ умира с да, сърдечно-съдови заболявания, онкологични заболявания, заболявания свързани с белите дробове, с ендокринната система, са така наречените психосоматични заболявания. Тоест, те се дължат на нерешени проблеми в психиката, които се отразяват в тялото и фактически ние сме водещи в Европа по смъртност от сърдечно-съдови заболявания. А сърцето се товари от тревожността. И парадоксът е, че когато едно тревожно разстройство се експлицира, когато се показва, когато се манифестира с съответната психиатрична симптоматика, то по парадоксален начин предпазва този, който страда от такова разстройство, от това да се разболее от някакво соматично заболяване, от което да умре. И епидемиологичните изследвания, които ние сме направили в България, показват, че има такъв дисонанс между средните нива на тревожност, измерени с различни инструменти, валидизирани официално и обективно с методите на епидемиологията, тези средни нива на тревожност не кореспондират с високите нива на смъртност от психосоматични разстройства, от диабет, сърдечно-съдови, онкологични заболявания. И това е интересно. Аз съм се опитал в тази книга да обясня, че българският народ използва така наречените защитни механизми на потискане и на соматизация на тези тревожни състояния, вместо да ги манифестира през психиатрията и през психологичните разстройства. Той ги затваря, така да се каже, в себе си, задълбочават и те се оттичат на телесно ниво. Може ли да го перефразира малко по-профански? Нормалният човек не обръща внимание на тревожността в себе си. Той я потиска по някакъв начин, по някакви причини. И това нещо съответно води до някакви физиологични проблеми. Точно така. Много браво. Възможно е да доведат, може би, до някакво желание, мисли за самоубийство. Обикновено те кореспондират. Става въпрос за тревожността, депресията. Кореспондират, като депресията е заболяването, което най-често води до слагане край на собствения живот. И от друга страна, българският народ не е много склонен в това епидемиологично изследване, което ние направихме. Всъщност българин не е склонен да търси помощ от лекари, не точно от психиатри, дори от лекари. Защо? Но е много склонен да търси ходжи, да търси баячки, гледачки, лекари, курсу. А защо че, според вас така? Ами аз за себе си нямам такова обяснение. Така че аз мисля, че българинът е домодерен. Не е преминал през истинското просвещение и не разчита на разума и на рацио. Българинът е много суверен, а българинът не вярва на обективните научни данни и това напоследък, между другото, се видя ясно и с пандемията и с всичките тези антиваксърски настроения, които имат до някъде своите мотивации и своите реални така основи до някъде, защото има и спекулация с това, безспорно. Дълга тема е това. Да, отделно. Но антиваксърските настроения, както и да речем незастраховането да е такъв момент при българите, да, показват, че българинът няма въображение за това какво може да се случи. И предпочита по магически начин да реши нещата с баячки и гадачки. Ама аз, знаете ли, една моя позната и помогнаха така.
Общо ли ни Ама това е, разбира се, че това ще е помогнат, защото рецептата? това е психотерапия, Това е само че вида по този начин. психотерапия. Вид психотерапия, да. Да? Нали, специално с леенето на куршум, то си има чисто физическо обяснение на това как се пръска куршума по подходящ начин, когато ловото се срещне с водата, то се пръска. Така че това е изкуство на техниката на ръцете. Има такъв клон в психологията, криминална психология, така наречената криминална хипноза, която позволява, поставяйки човека в определена ситуация, в която сме искали да го въведем, да направи това, което логично ще свърши. Между другото, това се използва, нали, от хората от ромската общност, Циганите, да, хората от ромската общност. които обикалят и по някакъв начин намират подходящите жертви, за които да им гледат, и успяват до голяма степен да разчитат по дрехи, по походка, по изказ какви са проблемите и могат да ги формулират доста точно. Тоест, това е вид психотерапия, някакво на друго ниво нещо. Ами, не точно психотерапия, а използване на психологични похвати за достигане на криминални цели. Професор Хинко, споменахте, че на България му липсва просвещението. Защо Просвещението и според вас? модерността И и модерността. вярата в рациото, в разума. Българина не вярва на науката все повече и повече. И то модерният, съвременният българин от 21 век. Това е такъв парадокс, какъвто трудно може да се обясни. Защо според вас? Ами исторически има много причини за това. Аз съм се опитал в една от главите да обясня от гледна точка на още от Възраждането, Освобождението и след това второто българско царство и третото българско царство и неговото развитие в един нормален западноевропейски път, който е прекъснато драстично от 9 септември, от комунистическата революция, или как да кажем, по-скоро от Червената армия. Това води в крайна сметка до много тежки травми. И тези травми са, аз съм се опитал в три така категории да ги опиша. Първата травма е загубата на собствеността. С национализацията се отрязва един много тежък корен, много важен за българина фактор, а именно собствеността, и то собствеността на земята, върху земята. Дори при османското владичество българите са притежавали земя. Те не са били безправни роби, крепостни селени. А вторият момент, който удря комунизма българина, това е вяра. Вярата и духовността като цяло е нещо, което просто се разпада в цялата тази ситуация, и българин загубва ориентация къде се намира в този свят. Къде е горе, къде е долу. Третото е загубата на свободата. Свободата да се придвижваш е имало в Османската империя. Българите са можели да ходят където си искат. Да. Това се спира, затваря се. Тези три мощни удара върху националното съзнание водят до много патологични реакции, една от които е и това безверие, че нещата могат да бъдат решавани рационално. И връщане обратно към магически опити за решаване на ситуацията по суеверен магически път. Или бягство. Съвременният българин след 10 ноември емигрира. Имаме 2 милиона емигранти. Така. И това е всъщност един изключително сериозен проблем, който за жалост не се обсъжда достатъчно, защото демографската катастрофа, в която се намираме, може би ще доведе в един момент, аз съм чувал от епидемиолози, от статистици, че има праг, от който нататък стигне ли се този праг на демографска криза, оттам нататък няма връщане обратно, не може да се възстанови популацията.
Не знам доколко е вярно, не съм специалист в това. Това малко ми звучи като теория на конспирацията, но аз съм склонен да го вярвам, защото както е, това е друга тема, но по много начини в следните години се вижда как се работи срещу българин, срещу България, срещу отечеството. Даже тази дума вече е такава клише някога. Няма този смисъл, който имаше едно време в нашето детство, примерно. Отечество, като кажеш. Аз искам да допълня това, което каза професор Хинков за трите травми. Има още няколко неща, които са унищожени по времето на комунизма. Едно от тях е медицината. Това не става веднага. Но има два големи курса, които са завършили ударно в 44-та и 45-та година. Тези хора стават в последствие, повечето от тях, разбира се, стават професори, преподаватели. Едва 70-те години, началото на 70-те години се забранява частната лекарска практика. Това показва колко голяма е била съпротивата, но специално в психиатрията мисля, че е най-големият брой от антифашисти, комунисти, ремсисти, представители на БОНС, които последствие стават професори по психиатрия. И в резултат на това няма как хората да искат да се обърнат. Има такава шега за четвърти километър, че партизаните са преглеждали с чупче, неврологично чупче в единия джоб, с пистолет в другия. Не знам доколко е истина, но е такава шега вътрешна в гилдията. В руските учебници по психиатрия, съветските, имаше една такава проба за това дали болният симулира глухота с изстрел за ухото на болния. При това положение аз не бих се обърнал към психиатрите. Особено в тези години, когато постъпването в психиатрично заведение е водело едва ли не до край на човешкото съществуване на индивидите. И не случайно Иван Тенков е споделял, че психиатрите имат една категория пациенти, които никога не трябва да се водят на диспансерен очи. А кой е Иван Тенков? Иван Тенков е български професор по психиатрия, който... Доеяна на социалистическата психиатрия, може да кажа. Партизан ли е бил? Ами... Не е бил партизан. Там има една голяма четворка от Ремс, всъщност четворка от Банишора. Не петимата, те са четиримата от Банишора. Четиримата стават шефове на научния институт по неврология и психиатрия. Това са Жак Молхов. Да, Жак Молхов е единия, Узунов, Ганов, мисля, че беше другото име. Трябва да проверя да направя справка с... Да, ми прилича много. Мой дядо ми е разказвал, който... Никола Маринов, който един от основателите на Пловдивската филхармония, ми е разказвал точно за такива комунисти, които са ги правили музиканти. Същите последствия за музиката, въобще за както и в психиатрата. Нали? Въобще ли комунизма, където се е докопал и правил страшни мисли. Веднага връщам и към самоубийствата, защото по времето на комунизма това е предмет, който нали, става въпрос за суицидологията. Също така и като обект на изучаване, самоубийството в Съветския съюз, а ние карваме голяма доза от съветския модел в здравеопазването и в психиатрията, самоубийството не е било обект на изучаване. Дори може да се каже, че е било почти забранено. Социалистическата личност не може да се самоубива. Самоубийствата са в резултат от буржуазния начин на живот. Аз си спомням като ученик, учихме, че 86-та година хляба ще стане безплатен в България. Забравил съм. Поредната щуротия, която не пълниха главите. Така. Но е факт, проблем ли... между 50-та и 70-та година
самоубийството липсва в голямата съветска енциклопедия. Липсва такава дума, която да се разглежда. В българските енциклопедии също, тези, които са издадени веднага след 1944 година, в краткия вариант, тази дума също липсва. Там е описан самосвал, самолет, нали, но самоубийство няма. Както казва професор Генков, нали, социалиста, той няма такива, той не може да се самоубие. Той е... С комунисти. Трябва да бъде... Да, комунисти. Точно той им го комунисти и партизани, така да го кажем. Защото има и някакви идеалисти, които, нали, живяха бедно и умреха бедно. Нали, това е друга тема. А депресивните състояния при мъже и жени. Що много държа на това нещо? Много хора, като предварителен разговор с вас, споменахме, че това, че изпитваш някакви такива депресивни симптоми, не означава, че вече си склонен към самоубийство. Бихте ли го изяснили това нещо? Именно това е важното, нали? Именно това е и причината да се говорят за тези неща, защото хората влагат различен смисъл в думата. Например, много често се чува: аз съм в депресия. Нали? Защото днеска съм станал с лице към чаршафа, да. не съм с удоволствие. Но това е моментно, преходно. Всеки един от нас има такива моменти. Да. Никой не е в блестяща форма през цялото време. Важното е да се знае, че тези неща се случват последователно. Всеки ден на мен ми е криво. Всеки ден аз нямам апетит. Нямам това вече е симптом. Удоволствие. Всеки ден. Всеки ден последователно, когато да. Се случва. Да. То може да се случва и с по-голяма честота. Не винаги. Няма уникална картина, която да човек да разпознае, но когато се случва в последователни дни, е важно да се потърси в такъв случай помощ. Къде? Рацио или куршум? Или на куршум? Другото, което също е много важно, няма такива вълшебници, нито лекари, нито тези, които леят куршуми. Въпросът е, че трябва да се помисли за това, че човека трябва да бъде видян от професионалист. Самите професионалисти не винаги можем да разпознаем предупредителните сигнали, но много неща могат да се направят, ако човек търси помощ. Да, да. Ще покажем таблицата от вашата книга за депресивните симптоми при мъжете и при жените. Не знам дали сега има смисъл да ги изборим, те са доста, но да повторя, примерно създаване на конфликт, безпокойство, възбуда, което си е тревожност, нали, някакво вид тревожност, необмислени постъпки. Да повторим, това, че някой изпитва такива чувства в момента, не е, как да кажа, симптом за депресивно състояние, водещо евентуално до самоубийство, а ежедневно, постоянно, ако това се случва, тогава това вече трябва да светне лампата и да се обърнем към, както казваш ти, към професионалист. И в същото време това е най-често разпознаваемия мотив за слагане край на живота. В изследванията, които ние сме правили, около половината от опитите за самоубийство, от всякакви суицидни действия са разпознати като мотив конфликти в семейството, в семейната среда, в близката среда. Това е водещия мотив за правене на край на живота на българи. Така че отново кореспондира с тревожността. Ами той поначало българския народ някак си се одомашни и затвори в себе си, загуби мащаба за света. Това е много интересно, защото вижте, тези турбуленции, които започнаха от 90-те години, когато един построен свят, макар и неумело, макар и със сумати проблеми и така нече криво-ляво кретеше в някаква посока. Това е социализма 45 години с всичките му и недостатъци, и всичките проблеми, и всичките постижения, защото в крайна сметка всеки работи по това, в този
Ние не сме стояли на едно място. Но изведнъж срут, скриването на този свят, без никаква алтернатива на това. Защото се оказа в един момент, че нашите архиереи също са писали доноси, също имат досиета. Оказа се, че всичко е пробито. И когато разбрахме, че всичко е пробито, просто това беше много голям шок. Българската тревожност е тревожност за това, че няма ориентири в този свят. Че светът около нас става все по-несигурен, все по-неясен, все по-неразбираем и това води до тези вътрешни натрупвания, негативни, които могат да завършат с агресия, насочена навътре, с самоубийство. Може да бързат да завършат с соматизация, както аз съм описал. Бихте ли посъветвали зрителите ми как да постъпим в такива моменти? Няма как да има рецепта за това нещо, но някакви правилни такива насоки, някакви посоки да дадете. Трябва да говори българин. Трябва да говорят. Да. Вербализацията на чувствата. А мен е възпитанието на чувствата. Емоционалната зрялост. Интелигентност. Да, интелигентността и зрелостта. Това е ключа към израстване, към излизане от вътрешният ад, от затвореността, от субективността, която ни вкарва във все по-тежки и тежки размисли. Много е благодаря. Да говорим. Да. Да говорим. Трудна работа. Началото бе словото. Началото бе словото. Словото бе Бога. Словото бе Бог. Сещам се, в едно кафене хода така тук в Пловдив и скоро ми се случи. Двойка на съседната маса, млади момче и момиче, явно бяха на среща. Издокарани така. 45 минути ви цъкаха на телефоните и не си казаха една приказка. Със сигурност бяха излязли на среща. Не знам. Може би си говориха по телефоните. Но казвате да говори. Те на среща не могат да говорят. Камо ли пък да сподели проблем с някой приятел? Те нямат приятели. Приятелите във Фейсбук не са приятели. Това са някакви... Има отказ от сблъсъка с реалността, с живия живот. И той се проявява в много най-различни ситуации. Например, четох някъде, че при една катастрофа кой се отзовал, кой не се отзовал, но сумати хора са минали с колите и са снимали. Вместо да спрат, снимат, за да го пусне. Защото реалността се е някак си алиенирала. Сякаш всичко е филм. На нас не ни се случва. Случва се на другите. Точно. Нас не ни засяга и това пак е свързано с липсата на въображение. Докъде ще ни доведе това? Ох, много е трудно. Аз съм написал там, че българинът е склонен към исторически изненади. Тоест, оставал съм някаква врата на оптимизъм. Защото в крайна сметка не мога да повярвам, че един народ може да се самоубива така безметежно и с такъв ентусиазъм. И това прави. Доктор Наков, народ да се самоубива. Има ли го това? Ами, още... Самоубиват ли ни в момента? Старите автори пишат, когато има предговори за това, че как не могат да повярват, че този народ, който е преминал през 500 години, който е оцелял в сръбско-българската война, балканските войни и така нататък, слага край на живота си и това явление нараства. Ало, това явление нараства. Това явление нараства. Това са описанията на Янулов и на Тодоров, на хората, които работят по това време, 20-те години, на миналия век, на 1927-30 да. Година. Имало е такова дружество за борба с престъпленията и между другото самоубийството е влизало в работата на това дружество, въпреки че никога не е било престъпление по нашето законодателство. Да, това ще ви питам, законно ли за убийство? В България разбира се, че
Това е проблем, когато е предизвикан от някой, когато има подбудителство към самоубийство. Но все още има държави в света, в които това е наказуемо, както опита за слагане край на живота, така и самото самоубийство. И между другото, последните две държави в Европа, които отменят наказанието, са Съветския съюз и Великобритания. 81-а година вече става законно. До тогава хората, които са били в наказателни колонии в Съветския съюз, ако направят опит за самоубийство и не завършат този акт със смърт, получават още 5 години, да кажем, в колонията. Така че това е било някак стимул за реализация. Това е, не знам, гавра ми идва думата. Гавра, но то не е гавра. Не, не, това не е гавра, това са исторически традиции. Още Сталин издава този указ 227, нито крачка назад. Оценките на различните историци са, че всъщност непряко тези, които загиват заради неотстъпване от позиции, са над половин милион. И само от този указ, който нарежда, че ако има отстъпление, или трябва да се самоубият, или просто ще бъдат убити. Много, много тежка тема. Не знам да питам ли България, ситуацията в България, каква е? Как изглежда? В България това, което се случва и това, което показват данните, е, че самоубийствата намаляват. Ние влязохме в... Реално ли е? Реално. Реално ли? Реално. Това са данните и те са потвърдени от няколко места, тъй като има различни... Това е някаква светлинка в тунела. Не. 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 Не е ли? Може се. Те намаляват самоубийствата, защото това е психологическия израз на тая тревожност, за която говорих. Като не ходят на лекар и не се лекуват и нямат, не им леят куршум дори, да. В крайна сметка може да се стигне до такъв психологически акт. Защото това все пак, тази тревога е на ментално ниво. Тя не е слязла в сомата, в тялото. Да, физиологично. Но намаляването на самоубийствата като манифестен акт на тази тревожност говори, че тя се соматизира. И че ние, и фактите показват, нашата смъртност от тези заболявания, които споменах, се увеличава. Ние сме на първо място. И никой не обяснява причините за това. Не е чак толкова лоша нашата медицина. Не дишаме чак толкова лош въздух. Не едем чак толкова лоша храна. Има някаква друга причина. Каква е? Е тази тревожност, която се соматизира. Превенция. Какво да правим? Така е, какво да правим? Как да го преборим това нещо? Ами, ако говорим за самоубийствата, това, което са насочени и което се прави до известна степен, са всъщност едни прости неща, като локализиране на така наречените суицидни точки и обезопасяването им, защото мислите за самоубийство са нещо, което човек преминава през всеки един от нас в даден момент от живота си, е преминал през такъв епизод. Ако не е било директно за мисъл за самоубийство, то представата за смъртта и какво би било без него. И когато се съчетае тази възможност за слагане край на живота с перманентни такива мисли, изготвен план, то се реализира много често по импулсивен механизъм. Именно заради това е необходимо да бъдат високите места да бъдат обезопасени, в хотелите да не се отварят на високите етажи прозорците, мрежите, които са поставени сега в Софийското метро, преградните стени, всичко това е част именно мостовете. Мостовете, всичко това трябва да е част от лишаване от тази възможност за съчетаване на мисли и възможност за слагане край на живота. Много искам да ви питам да кажете нещо положително на края на нашия разговор, но не знам то как можем да... Обично не се спирам самоубийства пред децата. Тук има такива неща изпоменати вътре в книгата, които аз даже не мога да го... Аз трудно го четах, между другото.
Но това е реалността. Това е реалността и не случайно ви помолих да ги говорим тези неща, защото никой не ги говори. А това е проблем. В наш предварителен разговор вие споменахте, че на всеки човек му се е случвало да му минава през мозъка идеята за самоубийство. Въпросът е дали тази идея остава или просто отминава. Всъщност добрата новина е, че голяма част от хората, мислейки го, при едно изследване се установява, че около 40% от учениците, които са изследвани, младежите, едва една десета от тях правят опити за самоубийство, а тъй като в тази възраст те съотношението между нефаталните опити за самоубийство и тези, които завършват със смърт, е много голямо, така че смъртността в тази възраст не е много висока. Тоест, не се губят много животи в тази възраст, но за сметка на това, травмите и това, което човек може да си причини, когато използва дори не смъртоносен метод, остават за цял живот. И всъщност много от децата, когато не се обърне достатъчно внимание, когато не се подходи, много от хората в училище не знаят как да се постъпи, какво трябва да се направи. Това е като шок, като бомба, която пада. И наистина има такива указания как трябва да се организират групи за самопомощ. Все пак човек, който е преминал, както казах, 6 човека пряко от най-близкото обкръжение са засегнати поне. И това не е толкова рядко, като се видят цифрите, колко хора в годишно, оценката за суицидните опити годишно е между 8 и 30 милиона всяка година. Световен мащаб. Световен мащаб. А България има ли следване такова? В България оценките са за няколко хиляди годишно. Опити. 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 Опити, част от тях завършват със смърт. Пак в предварителен разговор споменахте за този оксиморон успешно самоубийство. Това е термин, който се появява в нашата литература след 89-та година. Намери го на няколко места, включително и съвсем скоро описан в книга, която претендира да е учебник. Това не може да бъде обучение на студенти, категорично. Това е пълна възможност да човек да покаже своята глупост и липсата на редактор или научен редактор. Старите автори, още които следват традициите на изследователите в това поле на суицидологията, използват реализирано или завършено самоубийство. Това е правилният термин. И именно правилното говорене в крайна сметка позволява тази тема да може да бъде изследвана и да не се отдръпва човек, защото какво значи успешно самоубийство? Правилното говорене. С това започнахме. И искам с това да приключим. Трябва да се говори, както каза професор Хинков, но да бъде правилното говорене. Професор Хинков, доктор Нако, благодаря ви за това участие. Уважаеми зрители, не се притеснявайте. Не се смущавайте, не се срамувайте, а говорете и търсете професионална помощ. Ако желаете, абонирайте се за Студио Нетон, като ще ви очакват подобни теми и ако се интересувате от книгата Самоубийство в България, доктор Наков, може да я намерите в сайта на издателството Нетон и книгата Българската тревожност на професор Хинков в Озон.бг. До нови срещи!